Как без Facebook реклама да достигнем до повече хора с нашата Facebook страница. В това видео ще разберете как. Вече под 4% от феновете на Facebook страницата ни виждат нейното съдържание. Facebook ще продължи да намалява този процент. Аз всеки ден се боря с този казус. В това видео ще ви покажа как да достигнете органично до феновете на вашата Facebook страница. След като сте направили нова публикация на Facebook страницата си, споделете я и с личния си Facebook профил. Аз съм правил многократно тестове и работи всеки път. 100% е доказано от мен. Ако искате новата публикация на Facebook страницата ви да достигне до максимален брой хора, споделете я и с вашия личен профил. Ако работите в голям екип, помолете колегите ви да направят същото. Вашите приятели ще видят това, което сте споделили и много вероятно е да реагират на публикацията. Качвайте видеа направо на вашата Facebook страница. Видеята са най-ангажиращото съдържание във Facebook тази година. Искате да достигнете до колкото се може повече хора. Без да дадете пари за Facebook реклама, качвайте видеа. Това е един бърз и много ефективен начин за подобрите резултатите на Facebook страницата си. Създавайте видеосъдържание и го включете във вашата тактика. Бъдете активни във Facebook групи. Във Facebook има супер много активни групи с богата аудитория, а вие все още не сте се възползвали от това. Съветът ми е да подберете няколко групи, които са близки до темата на вашата Facebook страница и да подберете съдържание от Facebook страницата си, което да е подходящо за определената Facebook група. Бъдете много внимателни с Facebook групите, защото може да си докарате доста хейт. Следете статистиките на Facebook страницата си. Повечето хора, които управляват Facebook страници, отделят много малко време или никакво за анализиране на статистиките, които ни предлага Facebook. Трябва да отделите време и да следите тези важни метрики, които ще ви покажат кое съдържание е успешно и кое не е. От тях ще научите кое е най-подходящото време, в което трябва да създавате съдържание за вашата Facebook страници и много други неща. Ако това видео ви е помогнало, абонирайте се за YouTube канала ми.